Ами тук е техническия университет, някъде от задния двор или сградите там. Техническия. И чакай, сега преди малко мина една пожарна нататък. Ми една видях е там, като вземах мина по булеварда надолу. Гледай какво става. И нещо я гуми, я нещо гори, нещо пластмаса. Много гори. Да. Вятър има и го разгара сега. Вятър, защото Ужас.